Ей, ело Фригано, сега ще ви говори малко за един от любимите му плодове, за бананите. За разликата между зелените и озрелите банани. Те първите в началото, както виждате, дръжката е зелена, което значи, че банан още не е озрял. Един озрял банан изглежда ей така, жълт на кафеви точици. Ето ги. Хубавите банани, които е сега ще изям за закуска. Сега ще ви говоря и за разликите между двата вида банани. Зелен, озрял. Зелените банани не са много сладки. При тях въглехидратните вериги са сложни, а при озрелите те вече са се разкъсали на прости захарни вериги и имат повече фибри, съответно. Аз предпочитам да ям сладко, затова етея са моите банани. Етея. С кафевите точици. В магазините много често продават от зелените. Какво може да направите? Примерно купувате си банани, оставате ги така, както аз ви показах на плота. И за няколко дена те почват да си озряват сами. И тогава може да ги нападате. Хубаво е, ако искате да ядете банани, да го правите така, че да ви е изгодно, защото понякога бананите са скъпи. Най-изгодно излизам, ако едете в големи количества, да си купите директно от някой склад един кашон с банани и може да си го разделите с някой приятел, ако не може сам да го изделете. Другия вариант, който е, обикаляте и търсите промоции, евентуално по големите вериги магазини, искат разни оферти. Примерно тези съм ги взел за 1,60 кг. 1,60 кг, супер яката оферта. Вземаш си няколко килограма, зелени, оставаш ги няколко дена, ей така на рапчето и за 3 дена са перфектни. Банана е, според мен, най-човешката храна. Само като му видите формата на този красавец, вижте как приляга в човешката ръка. Аз си мисля, че банана и човека са едно цяло. Тъй като естествено продължение на ръката. Тези ръце са направени за да късат, за да берат. Ей, това е. А и като хранителна стойност, това нещо е уникално. Просто номер едно. Супер храна. Не от супер храните, дето са в разни колбички, прахчета и разни такива. Това е супер храната за човека. Високо енергийна храна, която ще ви зареди с много енергия. С добро настроение. Казва, че банана спомага за отделянето на серотонин, хормона на щастието. За хранителната им стойност може да научите много. В интернет има достатъчно информация. Няма какво да ви говоря, че съдържат много калий, витамин B6, витамин C, всякакви витамини, минерали. Хубавото, което е, това е една високоенергийна храна с много нисък процент мазнини, което е есенциално. Мазнините, които съдържат като калорийна стойност, едно 85, може и повече процента от калориите идват от въглехидрати, а само 3 от мазнини и 4 от протеини, което е едно перфектно съотношение за човека. Може да изкарате години само на банани и някой друг зелен храст, някой марура, примерно, да се набавите малко допълнителни
протеинче там. Една рецепта за щастие, която не че съм я измислил, прочетох я. Правили са проучване как да се борят хората с депресията без лекарства. И там казаха, че едно от есенциалните неща първоначално е правилното мислене, което може да се постигне чрез медитативни практики и също така правилната компания. Когато сте с приятели, настроението ви се подобрява. Другото, което е слънчевата светлина. Слънчевата светлина огрява ни, кара ни и ние да греем. Излизайте повече на слънце. Дори и студено като е, след малко изяждам бананите и излизам малко да си взема дозата слънце. Другото, което е спорт, до умора. В смисъл, трябва да се движите, хора. Не става цял ден да не стоите седнали. Движете се. Когато се уморите от физическа дейност, се отделят разни неща в тялото, които ви карат да се чувствате добре. След един лек джогинг, примерно 20 на 30 минути, като направите. И след това, дори леко изморени, но се чувствате с едно преповдигнато настроение. Приятно ви е, денят ви се е осмислил. И четвъртото, последно, което ще кажа, но не последното важност, храната. Както ви казах, бананът спомага за отделянето на хормона на щастието. Затова тези неща комбинирани изглеждат е така. В някой хубав слънчев ден излизате навън с приятели, играете, играете много, докато се уморите накрая. И после сядате и праскате едно кило банани. И няма да има и следа от депресия. Ами само усмивка до душите. Един чудесно прекаран ден, който ще помните винаги. Това е от мен. Яжте си бананите и се забавлявайте. Приятен ден!